Какво стана са ти от тук да пусна? Здравей, за мен е голямо удоволствие, заповядай, страни се, кажи ми кой ще дойде още при теб на тази софра, защото искам да разкажете за вкуса на Царево, за традицията на Царево, за най-емблематичните неща и защо хората да дойдат на ваканция в Царево. Здравейте на всички, казвам се Стоян Чайков и съм представител на община Царево. Това е най-морската община на България, с най-дългата брегова ивица, с едни от най-действените плажове на юг, като Силистар, Отамята, Ахтополския плаж. Всички плажове са ни уникални, малки, закътани, уникални природни местенци в нашата община. Кажи ми, кой ще се присъедини към теб? Моите помощници... Те още, те като малки чучета, елфи, като малки... Имаме едни страхотни мезета, които искат малко добавчици, за да станат уникални. Те са силно уникални, но да станат още по-уникални. Разкажи освен плажове, природа, разкажи ни за автентичната кулинария. Много ми хареса тази бойна тава, която ти донесла, пълна с миди с ориз по-царевски. Какво са по-различни от мидите с ориз, примерно по-варненски? Ами различни са с това, че се приготвят с... Сигурен съм, че и колегите с много любов, но при нас се приготвят с много специфичния, как да кажа, специфичната природа. Когато ги приготвяте на различна природа, всеки един продукт, всяка една област от България по различен вкус. Всяка една област дава различен вкус на храната. Всяка една област има по различен начин готви мидици. И не само мидици. Разкажи ни емблематичните 5 готви за Царево. Миди с ориз. Добре. Трахулята. Чакай бе малко, тук гледам хората отвориха нещо. Да, това са ни брошурките. Само да погледнем. Чакайте ми, какви са тези книжки тук? Какво стана тук? Тук имаме една специална брошура, рецепти по странджански. Така. Много емблематични и много интересни, които се приготвят основно в нашия край. Чакай да те питам, аз Стояне, първо ти какво работиш там? Аз съм връзки с обществеността и реклама към община Царево. Любител... Ти си човек, който трябва да открия общината. Да, точно така. Любител кулинар, колоездач и все такива дейности активни, които предполагат една активна. Това е инициатива на общината, твое дело да направите странджанска кухня. Това е едно и от основните неща, може би като визитка. Това е визитка на нашата община, уникалната странджанска кухня. Ще ви представя една много интересна рецепта, може да видите тук на тази страничка. Фасуль? Скуца, правилно? Фасуль с куца. Значи, вие чували сте? Ако можеш сега да го преведем. Значи вчера бях в Банско, нищо не разбрах. После бях в разговор съвсем като върши. Това е една много простичка рецепта, но уникална. Уникална за нашия район. За съжаление, обезлюдяването и все по-малкото възрастни хора в населените места ще затрудни правенето на тези рецепти, но ние сме за това младите да продължим тази традиция и тези рецепти да останат за бъдещите поколения. Защото това са уникални рецепти, които не трябва да изчезват. Накратко ще обясним. Си само едното плато, ето това да го махнем тук, едното плато. И това да сложим, да. Много ми харесва, вие сте абсолютно безкомпромисни в момента. Да, даже ако може отпред. Даже отпред. Шедьовър, така да се каже. Шедьовър? Чакай сега. Това са рибни разядки. Да. Всички са домашно приготвени с черноморски риби. Закъснахме я. Не сме. Не, аз тук виждам вече по сериозни проблеми при нас. Казваш, че ще продължите традицията. Да. Има ли кой да продължи? Ученици, училища, кулинарни инструктори, които да владат тези странджански... Без да обиждам гилдията, нямаме нужда от кулинарни гурута, за да си запазим автентичната българска кухня. Знаете, че най-големите готвачи са нашите баби. Най-големите готвачи. Семейството, майките и бабите, които хранят ежедневно, изхранват семейство, това са най-големите готвачи на света. Точно така. Така че не е нужно да си по телевизора, за да бъдеш голям готвач.
трябва да бъдеш сърцат Точно така. и да бъдеш най-големия готвач в очите на своето дете, на своето семейство, на своите съграждани. Имате ли кулинарни фестивали, кулинарни организирани някакви събития? Най-големия ни кулинарен... Покани, Най-големия ни кулинарен фестивал, това е Рибния фест, който се провежда на всяка година в началото на септември. Тази година ще е на 7 септември, като там отново се приготвят тези прекрасни миди в един огромен тиган. Ваш колега идва, господин Оти Бъчваров. Точно така, да. Господин Оти Бъчваров и заедно с него приготвяме тези прекрасни миди. Едни уникални господа от нашите военноморски сили в Атия идват в един, за хората, които са били в казарми, които не са един огромен казан, сваряваме една уникална рибена чорба, която се раздава на всички гости, така че това е един от най-големите ни кулинарни фестивали за годината, но иначе община Царево има регулярни местни самоинициативи, местните хора, пенсионерски клубове, клубове по интерес, читалища по интереси, които тематично по празниците приготвяме госби, които са типични за района на Царево. Това се случва през цялата година. Не се съобразяваме с сезона, който наистина при нас е лятото, но винаги при нас има малки местни фестивалчета, които представят нашите традиционни рецепти. Би ли ни представили твоите колеги на масата, защото до сега те много чинно изпълняваха всяка една заръка, която ти беше дал. Моята колега Дима Стайкова от стопански дейности в община Царево, колегата пиар, втория пиар на община Царево, Диляна Златева и секретаря на община Царево, госпожа Мария Конярова. Общината къде ли си да помага на малките локални производители, парите, да запази тази традиция и да има домашна прясна риба, морето домашна, защото при нас не е от полето домашна, при нас е морето домашна. То така се казва, така се случва. От морето домашна, за да има винаги прясна храна, която не да поставите на вашите туристи, защото аз не ви питам какво правите лятото. Лятото е ясно. Жънете. Да жънете лятото, трябва да се цялото точно време, няма как да стане. Така е. Ами, колкото и нескромно да прозвучи, нашата община, в лицето на общинска администрация, всички служители приемат всяка една подобна инициатива, която граждани на Царево, институция, която има идея за нещо подобно. И общината с отворени обятия приема тези идеи и максимално помага да ги развие, колкото се може все по-развито, за да покажем, отново да си повторя, за да покажем тази красота, тези прекрасни неща, които се случват в Царево, кулинарни, и за това общината не спира да подкрепя такива инициативи. Разкажи ми сега за мидите с ориз. Значи първо ще кажа, че този специалитет, който го чакахме, който дойде, е толкова вкусен, че аз мисля, че все спокойно мога да отмениме всички миди. Да, искаме да знаем какви са рибите. Рибите. Морски. Малката риба е сафрит, солен по-гръцки, в фолио. Чакай сега, как солен по-гръцки? По-гръцки от Царев. По-царевски, да. Гръцка рецепта, но ние сме си я направили за нашите си нужди, по-царевски. Гърци на гости, които си оставили рецепта за готвене. Да, имало е гърци, даже на времето имало гърци, които са живели в района, има доказателства исторически, но ще разтеглим много във времето, ако тръгнем да разказваме. Малката риба е сафрит, а голямата е паламут на трахуля. В собствен сос. Трахуля, това е колелца, нарязан паламут на колелца, това е като ви кажат, като дойдете на морето и при нас и в другите морски общини, паламут на трахуля, това е нарязан на колелца. Дали ще е в собствен сос, дали ще е в олио, дали ще е тип ропотамо, щом е на трахуля, значи е нарязан на колелца. Значи тук върви някакъв страшен спорт в момента. Значи при нас на шеф има ли шеф някакви, които са така с огромна наслада, дегустират. Пак някакво пътешествие, което ние си направихме тук вчера, днеска и утре, без да бъдем от интересни център, да отидем почти в цяла България, всички краища на България, дори на чужбина, той е безценен. Въпроси имате ли? Само виждам, че какви въпроси имате? Значи искам да попитам
Аз много моля да ни разкажете за мезетата, освен какви видове риба са, интересуваме жълтата опашка на сафрида, откъде е този сафрид и когато си не е откъде е сафрида и как го приготвяте това мезе. Ами сафрида е черноморски. Добре. От Черно море. Добре. Винаги всички риби преминават обработка с сол, задължително. Според рибата е и времетраенето, в колко време стои в солта. След което според различните рецепти се изкисва или в оцет, Така. или в вода, но по-скоро в оцет, като по-голямо е времето за стоене в солта и по-малко е времето за стоенето в оцета. След което се нарежда бурканчета, залива се с хубаво качествено олио и се остава да озрее. Като озряването трае, може би в някои случаи и месец. След което за бърза консумация ние не я оставяме да се консервира. Никой не издържа месец. Не. В рамките на няколко дни след издържането на месец я приключваме рибата, ако мога така да се изразя. Докато, само извинявам се, докато паламуда търпи консервиране. Той се вари типично по домашному за капачката и то се вари много време, минимум 2 часа. Пачката. Така се казва, да се стерилизира. Нека ви моля се Да, изразявам се по царевски. да преведи ме, Да. защото я... Щом казваме варим го за капачката, това означава, че се стерилизира. Добре. Стерилизираме го 2 часа Аз ще поне. направя реч. Ако трябва да, Ще помагате, няма как. ако трябва да използваме типичния странджански диалект, трябва наистина преводач да използваме. Има типични странджански думи, които наистина са уникални, както за всеки район в България. Прави ли сте някога събиране на самите читалища, с бабите, които готвят в тези читалища? Там си има преизвестни клубове, събират се на фолклорни структури, да го наречем ансамбли. Смели ли тези баби на някакви такива вътрешни конкурси, които да си покажат, коя ще си покаже най-хубавата баница, гача или нещо, което е За Никулден. за Никулден? И не само за Никулден основно. Малко са Никулден, не е ли шармен? Не. При вас Нас е по-омут. При нас е по-при нас ще Моля ви се да дойдете тези хора, защото тези хора са интересни. Значи Никулден при нас шаран не се готви. Има традиционалисти, които си го готвят, но Те са завряни зетите. може да, по-скоро да. Те са пришълци някак. Точно така, да. При нас се готви морска риба под всякакъв вид. Пържена, печена, готвена, на фурна, както ви дойде. Солената риба се изважда също. Каквото ви дойде на ума от морето, от Черно море. Преди години, Така празнуваме Никулден. пътувам аз в чужбина и влизам в един ресторант и виждам нещо нетрадиционно, уникална риба в менюто, пише риба ало бао. Оба. И казвам, аз сега тази риба никога не съм я ял. Ще поръчам такава риба. Пристига се. След малко една много хубава стърва, убита в алуминиева фолия. Изпечена. Вкарат лесно. Аз обаче продължавам да се чувствам като това чланите от интересни ми. Моля главния кафаж да се рине с него. Викам, извинявай, защо се казва рибата ало бао. И той казва, че трябваше да кръста някакси и така пише на фолиото. Албал. Албал. Значи, само да ти кажа, че ти казваш техники. Аз съм сигурен, че първото и най-важното нещо е рибата да бъде прясна. Точно. Това е основно. Второто, когато правите рибена чорба, знам, че трябва да е лед. Повечето пъти. Не е задължително, Трябва да по-скоро е въпрос на трябва вкус. да има с кой да я ядеш. Това е най-важното. И най-вече да има кой да я хвали. Точно така. Защото една рибена чорба, ако няма кой да я хвали, няма как. Колега Янков, извинявай, че платих да си хапнеш тук да вземеш да попиташ нещо, защото помени ги цялата община. Искаш сега ти да кажеш. Дай ми шанс. Виж, чакай малко, да няма нещо, което ние не знаем. Не. Да не пробвате върху нас крада. Не, всичко е точно. Пробвали сме, да. Въпреки, че можем да отбележим, че всеки знае, че мидията, както и гъбите, са тежка храна и трябва да се внимава, когато се консумира, за да не се прекалява просто. Да, благодаря, че сте тук. Аз познавам региона на Царево достатъчно добре. Много години съм вече там. Може би 14. Той ще окаже туземец. Да, ще се окаже туземец.
Искам първото нещо, което казахте за боба с сушения буд. Точно, да. Да се върнем назад малко. Този сушен буд, къде го правите, защото вчера имахме сушен буд от Елена, имахме сушен буд от Ванско. Имате ли сушен буд в Царево? Аз не съм виждал. Ами по принцип нямаме странджански бут. Това е дългогодишна традиция, както знаете, нали, на времето се колеха прасета и всяка една част от прасето се разпределяше за всичко, което е необходимо. И задължително двата бута се осоляваха. След като се осолят, като изсъхне, това се случва основно в селата около Царево. Всички села около Царево, това е традиция. Бута и дядото, странджанското дядо, което се пълнеше в стомаха на... Защо? Стига ли си пръста, не разбирам. Странджанското? Дядо. Странджанско дядо, както бабека, Аха. само че е странджанско дядо. Нашия При вас не е баба, при вас е... Разликата е, че както сте го виждали по магазините такова, Така? а когато се напълни в стомаха на прасето, става такъв. Огромно. Огромен е. Огромен е и моят дядо правеше доста често, светла му памет. Задължително се опепелява в пепел и се окача да се суши. Не го виждаш стоянно. Си от 1000 км ще от Черноморския регион, защото веднага го отворя така пръстите. Пепелта, колегата попита, пепелта е за да може да абсорбира влагата и да се запази повече време. Защото при нас е по... Да, защото да не допуска, защото при нас има много влага. Бута, осолен бут, прословутото прошуто, нали? Не е прошуто, нашия си истински солен бут. Баба и дядо цяла зима, като стане, парченце, винцето червеното и това е имунитета на местното население. Те зимата нямат много. Обаче идва един такъв сублимен момент, когато да свърши хеме, свършил хеме, има едно местенце така по кокълчето останало и не можем да го хвърлим, защото това е най-хубавото. Какво се случва тогава? Взима се една хубава голяма тенджера, по-скоро гарне голямо, почва да се вари боба, но не се остава да се свари. Не се остава да се свари. Преди да се свари, се слага въпросната кокъл. Кокъл, това е куцата. Куцата е тази част от крака на прасето. Куцата, това му казват куца. И реално като се пусне това и като се разгради цялото му кокълче, остане само месцето, се получава това прекрасно ястие куца с фасул. Добре, де. За 20 години сигурно в началото да си говорим за регионална кухня, въобще форма за регионална кухня. И аз съм 12 години в Царево. Аз фасул с куца не съм виждал никъде. Да, защото, което също споделих, много малко хора останаха, както в цяла България по селата, които практикуват тези стари рецепти и ние сме си поставили за цел по този начин да ги възраждаме. Така или иначе човек по един или друг начин може да си намери едно, ако не намери едно прошуто останало дъга от някъде и да си го направи. Ние просто не усъвременяваме рецептата, но търсиме начин да я възродим. Аз всичките общини, които идват тук, всички представители на общини, които сядат на тази софара, аз задавам един въпрос, задавам по някакъв начин, как ще го направили тук? Има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 рецепти. Ресторанта, който има перфектно тези рецепти, на една страничка. По някакъв начин да го отбележи общината. Може като дойде турист, когато отвори вашия сайт, когато влезе вътре и види емблематична, автентична кухня, да може да отиде да опита тази автентична храна, просто някой да бъде гарант. Да се казва, една рибка му служете на вратата. Да виси. Като има 10 рецепти, след 2 рибки на вратата. Ако има само тези неща, след да го 3 рибки на вратата. Ние искаме чрез този форум, всъщност вие като община и въобще като хора, които искате да представите вашия регион, да видим и да опитаме вашата. Няма как да оценим в момента нито скалирането, нито мисленето, нито рибата долу, и така нататък. Но можем да оценим КВР, който сте направили, може да оценим Сорис. Тоест от региона, това, което и рибата, която сте маневавали, която сте сложили в там, в района на Царево, въобще метода да се правят дракули, се прави от скумбрия, от паламут, всичко нататък. И само се солят, други се върят в вулкан. Дали страхотно е това нещо, обаче когато отидем в региона, тези рецепти влезете в един ресторант. Тези рецепти липсват.
Там има пиле с нас. Не. Паеля, Валенсия. Има. Чакайте да кажа нещо. Госпожа Конярова. Тези специалитети, които виждате тук, са приготвени от един ресторант, който се пънчета. Ако знам. Този ресторант има филиал в София, има и в Царево. В Царево, Но да. ние можем да презентираме повече от тези Това са хора, неща. които пазят традицията. Тези хора са местни и пазят традицията. Те приготвиха за нас, за вас. Ние, тъй като ги за познаваме гостите. хората, тъй като ги познаваме хората от пътищата и самите ние сме ходили и цялата адмирация и уважение за това, което правим. Но идеята е, че една птичка може да прави чудесна първа крачка, да се случат нещата. Искам да ви накарам, освен прекрасните брошури, флаери, всичките пътеводители, които правите, да намерите някакъв начин и стимул да карате местните локални заведения, защото тези, които са локални и готвят целогодишно, готвят целогодишно, хубаво е да има тази храна, защото по време на зимата в Царево, колкото и дълга плажна ивицата имаш, тя няма да е за мен, ще ми е студена. Но ще искам да седна да хапна, ще искам да видя хубава храна, да оценя и достоинство, целият труд, който вие сте положили, да ги издирите, да ги съберете, да ги сложите. Те са 10 рецепти. Просто трябва да намерите мотивация, за да накарате тези хора да почнат да готвят. Ще предлагам. Предлагат. За автентична, защото вие няма как да не изненадате с капана. Така е. Просто, както каза и Чайков. няма в никакъв случай теруара не предразполага храната да бъде както в планината. Нали, така че за това за мен е много голямо удоволствие, когато видях тази тава, когато вече тръгна да сервираш в чини, аз ти казвах, за Бога не го прави. Искам тавата на масата, да видя рибите по този начин. Защото това, което вие правите, то е феноменално. Вие сте абсолютните позители, вие сте тези giants и гиганти, които се опитат да съхраните, вдъхновители да съхраните традицията. И с този форум, това му е целта, да намерите формулата, начина, по който вие да съхраните тази традиция. Защото за мен и моите колеги знам, че огромно удоволствие за това ще е тук. Аз в момента съм на морето. Аз в момента виждам морето, плажа и уникалната храна, която бих ял с моето семейство. Кажете ни за виното, което ни сервирате. Местни и Аз така. За виното. Всеки с проблемите си. Виното, една фирма голяма нае лозови масиви, които някога във времето са били стопанисвани, за кратко време оставени и сега възраждат отново тези масиви и започват да произвеждат отново това вино, което е от нашия регион, Царево. Възражда традицията. Точно така. Имате ли нещо, което искате вие да кажете на нашата публика? Аз мога ли да питам нещо? Смятам. Моля какво си? Защото ще да говоря за какво. Ай, говори. Добре. Исках да питам за тарамата. Защото съм говорил да питам. Има въобще по... А рецептата за тарамата видяхте ли в... Аз се видях, да. Това ли е нещо, което отличава, примерно, да кажем сега, тъй като има тарама, която се използва някакво. Има различен тип тарави, които се надграждат, или са малко по-млади, или са малко по-силни. И така нататък. И от каква риба също вие правите тарамата? Това е типичната тарама за Царево и се прави от попчета. Попчета, да. Ето това От хайвера на попчета. Да. Да. Това е традиционно. Това е традиционното хайвер на попче. От 99% хората от Царево я правят от хайвер на попче. Имам огромна молба да правете следващия път, когато имате рибния фестивал, който правите. Направете едно съревнование между хората от региона само с тези рецепти. С никакви други рецепти. Давате на всички читалища и казвате, може да участваш само когато ще някакво тези рецепти.
Ще видите колко интересни неща се получат. Да, прекрасна идея. Мисля, че след какво може да го направите, защото искам да ми кажете вие нещо за Царево. Имате точно 3 минути преди да почнем голямата дегустация. Ами, Царево се превърна една емблема. Какво беше хубаво? Царево. В смисъл, с 3 думи се казва всичко. Това е достатъчно, да. Няма какво да говорим. Море, планина, съчетано, прекрасни хора, прекрасна храна, домашна, вкусна. Всички, които обичат море и вкусна храна, са добре дошли при нас. Планината. Аз започвам да потвърждавам. Аз съм израснал до Царево. По-злез, когато беше село. Аз съм израснал. 3 пъти годишно съм бил на почивка, защото така имаха нашата станция там на... И мога да ви кажа, че тогава още беше бичко ли накрая. Но, яш. Искам да кажа, че хората са фантастични, храната е фантастична, условията са фантастични. Какво не ни достига тогава? Аз потвърждавам всичко за Царево. Царево е цялата община. Аз обожавам Южното Черногорие. Като тръгнеш от Лозенец надолу, да достигнеш до края. До края. До Резо. Всичко е... Няма по-голяма красота. И не само вътрешността, селата Кости, Бурдилово, Българи, Фазаново, Варвара. Всички са прекрасни местенци. Ето това ни се на нас. Ние виждаме крайбрежието и визираме 20 км наляво или 15 км извън бреговата линия. Ето това може би трябва да визираме. Този селски туризъм там. Църквата, коя църква? В Кости Бурдилово има уникални църкви. В Българи. Ето това. Стария квартал, да. Кости Бурдилово, да. Като цялата администрация на общината работи в тази посока. Работиме в посока да популяризираме и селския туризъм. Има много екопътеки, също сме докарали брошура. Много местни традиции, обичаи, които могат да се видят почти през цялата година. Има гайдарско надсвирване октомври месец в село Кости. Има Кукеров ден в Бурдилово. В събота сме на Кукеров ден в Бурдилово. Всичко си кажеш. Ма трябваше ли това да се... Ние... Кукичка от... Като рибар съм тук седнал и ваден рибка след рибка от... Ние не сме спрели да работим за цялата община. Никога не сме се концентрирали единствено и само на морето. Винаги се работи в цялата община. Трябва да кажа, че едно какаду, много прошарено червено какаду ми каза, че няма екопътека, която да не си минал. Ами има нещо такова, вярно, да? Само че... Едно какаду ми каза преди да седнем на масата, как това момче го познава. Няма екопътека, която да не е минал. Така че наистина по най-хубавия начин продължавайте да отстоявате Царево, защото вие сте хората, които ще го проведете в следващите поколения, в лицето на също, но не забравяйте изконното, автентичното, това, което сте го събрали, просто намерете начин да го предадете, дали ще бъде по-интерактивен начин, следващото поколение просто е много дигитално, има нужда от телефона и точката къде да хапне. Много трудно ги караме дори да четат флаери. Но хората, които са тук, вярвам, че ще оценят. Надявам се, че ваканция е била полезна за вас, община Царево. Благодаря ви за това, че бяхте с нас на Софрата. Искам да благодаря на моите колеги на Шеф Пиор и на Шеф Янко за това, че се нахраниха с мен. Че си хапнаха, да. Но много добре си хапнаха. Вижте как добре си грижат за себе си. Това беше много вкусно, благодаря. Факт. Искам да ви кажа, че трябва морето да се премести след малко на друго море. След малко ще трябва да отиде в Гърция. С някакъв риба специалитет. Днес ми тръгнал на риба, но вие сложите основата. Благодаря ви, Царево, благодаря ви, община Царево. Това бяхте наши гости.